Румяна Огърчинска вече е в нашото студио, независим кандидат за депутат за Европейския парламент. Интервюто, което следва, е платена форма и е част от предизборната кампания, съобразено с споразумението между БНТ и политическите сили. С нея ще си говорим за недъзите в избирателната система и за това има ли европейски дебат в рамките на предизборната кампания. Добро утро! Добро утро! Да започнем от там. Какви са според вас недъзите на избирателната система и какво виждате като грешки, какво отчитате като грешки в рамките на вече започналата кампания? Вижте, аз изоставих професионалните си ангажименти във Франция и се ангажирах в тази битка, защото съм убедена, че трябва да се прилагат европейските правила, за да се гарантира желаната и заслужена равнопоставеност на българите в Европа, като се започне от избирателната система и избирателния процес. Те са основоположни, защото те позволяват на гражданина да избере своите представители в управлението. Като френски журналист съм наблюдавала немалко избори, както във Франция, така и в много други страни. И като сравнявам с това, което виждам днес в тази изборна кампания, мога да ви кажа съвсем отговорно, че това е пародия на демократични избори. Защо? Как ви изглежда българската кампания, сравнена с, да речем, една френска предизборна кампания? Ами, във френската предизборна кампания всички кандидати имат безплатен достъп до медиите. България виждам, че... Защо? Защото най-важното правило, което държавата дължи на гражданите, това е правото на информираност за кандидатите, за да може те суверенно да направят своя избор. И това е задължение на държавата. Тук виждам точно обратното. Има ограничения. Всеки кандидат до сега го преброих, има около 57-60 минути на разположение, безплатни в медиите, за да изкаже своите убеждения и това, което има да каже. Как искате за 57-60 минути гражданина да се запознае с кандидата, да разбере неговите идеи, да може да ги сравни с всички останали, да може да получи тази задължителна информираност, която гарантира неговите избирателни права и да може да направи своя избор? Това са правила обаче заложени в изборния кодекс. Да, това е големият абсурд всъщност, че тази финансова цензура на предизборния процес се прилага с не само разрешението на законодателя, ами и решението на законодателя. И освен това се прилага с парите на данъкоплатеца. Всъщност стига се до абсурдната ситуация, когато данъкоплатеца всъщност плаща, за да се ограничава неговото право на информираност и на избор в края на краищата. Защото когато извън този безплатен час, който щедро държавата дарява на всички кандидати, какво става? Трябва да се плати между 200 и 6, над 6000 лева минутата, за да може тази информираност да бъде гарантирана на съответните кандидати и да се гарантира правото на гражданите да се досегнат до тази информация, която е наложителна. Това обаче не поставя ли пред ясни правила всички кандидати? Не е ли по-лесно, когато има такива правила, когато се знае по какви критерии се провежда предизборната кампания? Не, казвате това, във Франция, че достъпа до медиите е безплатен. Какъв е регламент обаче на изяви? Това, което наблюдавам всъщност, е, че платеното отразяване на предизборната кампания лишава въобще от отразяване на кампанията, обективно отразяване на кампанията, всички избиратели и всички зрители, защото се губи обективността. Това е платена пропаганда в случай, къде е критиката на съответните медии. Отразяването на кампаниите отсъства в полза на... Всъщност отсъства и политическия дебат, който е основен в тези избори, за сметка на прогнози на астролози, нумеролози,
слушах ги доста, социолози, които внушават предварително какви ще бъдат резултатите на базата на проучвания, които не се знае кой ги е платил, кой ги е поръчал, по какъв начин. Каква е причината според вас да няма такъв политически дебат? Кой има полза от това да няма политически дебат? Въпросът трябва да го зададе обществото. Аз съм тук. Аз ви питам, аз съм тук, журналист. Аз съм тук, за да се противопоставя на тази система, защото смятам, че тя е тотално порочна. Тя лишава от избор абсолютно всеки гражданин. Тя, освен това, превръща журналистите в рекламни агенти по време на предизборната кампания, което е още по-порочно. Вместо да се дават тези пакети медийни, като се има предвид, че, например, партиите имат 40 000 лева медийни пакети, независимите кандидати 5 000, аз съм независим кандидат. След като се има предвид това нещо, как въобще може да се достигне тази независимост на медиите, която е абсолютно необходима. Вместо да се дават тези пакети на партиите, които да поръчват пропаганда по медиите, да се направи една система, която да гарантира независимост на медиите, финансова независимост и оттам нататък журналистите да могат да свършат коректно работата си с съответните критики, които са необходими спрямо дебатите, спрямо политическите идеи, с независимостта, която ще им позволи да задават въпросите. Аз не знам дали вие се чувствате комфортно сега в този платен формат да ми задавате съответните... Ние работим според правилата на изборния кодекс и решенията на Централната избирателна комисия. Така. Знаете, че това е определено от закона. Знам го вие това нещо. Вие чувствате ли се равнопоставена като независим кандидат в тази кампания? Има ли интерес от страна на политическите партии за политически дебат с вас? Не съм забелязала това нещо. Няма равнопоставеност. Безплатните формати бяха направени по принципа на жребий, защо не, но останали формати, незнайно защо, са предвидени така, че независимите да са на една страна, политическите партии на друга. Това не гарантира политическия дебат и политическата противопоставеност на аргументите, поради което аз реших наистина да протестирам срещу това нещо. И това е смисъла на празния стол, който оставих с нощи в предаването още от деня. Това беше един формат, който е безсмислен между независими кандидати. Освен защо това, е безсмислен според вас? Ами, защото би трябвало тези кандидати да разговарят с другите кандидати. Тоест, а не да са затворени в един капан, една кошара извън политическите партии, да си говорят помежду си. Освен това, наистина мястото ми не беше до представители на местните необогаташи на прехода и това също добави към решението ми на моя протест с празен стол. Вие предизвиквате ли на дебат представителите, водачите на листите на големите политически партии? В какъв формат да ги предизвикам? Това не мога да го направя аз. Това е задължение на медиите. Това е задължение на регулатора, може би, който би трябвало да бъде съвета за електронни медии. Къде е регламента, който позволява наистина да се състои този дебат? Има мониторинг. Мониторинга не е достатъчен. Би трябвало да се гарантира наистина равно време и най-вече и тази информираност, която гарантира правото на гражданите на свободен избор, иначе наистина става дума за пародия, тъжна пародия. И доколкото виждам, времето ми е изтекло. Не ли обаче малко закъснял този ваш протест? Не беше ли редно да дадете знак, да дадете сигнал, че тази кампания ще изглежда по този начин, преди да се кандидатирате за независим кандидат? Аз не знаех въобще дали мога да се кандидатирам като такъв кандидат, тъй като знаете, че аз съм с двойно гражданство, не живея в България и изборния кодекс бе гласуван достатъчно късно, за да се остави и минималното време, за да протече нормално тази избирателна кампания. Във Франция във всеки случай се гарантират минимум 6 месеца предизборна кампания. И участието в медиите е гарантирано безплатно, защото това е правото на свобода на словото. Благодаря ви много. Румяна Огърчинска в студиото на Деня започва с така важен акцент върху предизборната кампания. Нека да видим сега кратко прекъсване и продължаваме разговор с Антония Първанова.